Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 по телевизия и радио България On Air. Аз съм Милена Милутинова. Въпросът за съвременното робство или трафикът на хора отново беше на дневен ред тази седмица. Две конференции в Брюксел и в София събраха европейски експерти, които обсъждаха достатъчни ли са мерките, които правителствата предприемат за борба с тази съвременна форма на робство и достатъчна ли е приетата през 2011 година евродиректива. Какво казва статистиката, доколкото изобщо може да се говори за такава в този престъпен бизнес? Около 21 милиона души или 3 от всеки 1000 жени са били жертви на принудителен труд, т.е. били са принудени да работят или са станали жертва на измама, сочат данните на Международната организация по труда, цитирани от агенциите. Близо 4,5 милиона жени, момичета и непълнолетни са станали обект на сексуална експлоатация в световен мащаб. Според докладчика на Европарламента по директивата за борба с трафика на хора през 2011 година, Едит Бауер, оборотът в световен мащаб от тази незаконна дейност стига до 32 милиарда долара годишно. За европейски спешен номер за жертвите и за кампании в цяла Европа призова европейския депутат Мария Габриел пред специалната комисия по организирана престъпност в Европарламента. Действа ли вече европейската директива, приета през 2011-та, и има ли все още в 27-те страни членки на Евросъюза множество различни законодателства по въпроса? И какво е положението у нас? Колко присъди има за трафик на хора, след като след приетите промени в наказателния кодекс през 2009 година, един трафикант на хора може да бъде осъден до 15 години затвор, а глобата срещу него да стигне 100 000 лева. Реинтегрират ли се въобще и как се реинтегрират жертвите на трафика на хора в обществото? По тези въпроси ще говорим днес в предаването Брюксел 1 с евродепутата Мария Габриел, член на специалната комисия за борба с организираната престъпност. С Антуанета Василева, секретар на Националната комисия за борба с трафика на хора. И с Йоана Терзиева от неправителствената организация Caritas. Ще чуем коментарите и на министър Диана Ковачева, на Никола Льокос, председател на групата на експертите за борба с трафика на хора към Съвета на Европа Грета, и Дарил Диксън, директор разработване на стратегии в една от британските агенции, които набират персонал за работа в тази страна. Преди това обаче да видим данните в следващия видеоматериал, подготвен от Лили Йотова. Векове наред човечеството се е борило да извоюва индивидуалните си права, да се усъвършенства и цивилизова. Жертвите на трафика с хора допреди няколко години излизаха от социално слаби и уязвими групи, но днес всеки един от нас може да бъде пряко засегнат от жестокия бизнес на трафика с хора – сексуалната, трудовата, детската експлоатация и търговия на човешки органи. 880 000 са жертвите на трафика в Европейския съюз. 337 жертви на трафик на хора са регистрирани за първите 6 месеца на 2012 година в България. Това сочат данни на Националната комисия за борба с трафика на хора. 80% от жертвите на международния трафик са жени, като голяма част от този процент са жертви на сексуална експлоатация, сочат данни от доклада на Държавния департамент на САЩ. От същия доклад става ясно, че България е сред групата от 75 страни в света, които са източник на женска плът за сексуално робство и транзитна територия за незаконен трафик. В над 15 страни по света от Западна и Южна Европа и Източна Европа, както и Южна Африка, българските сексуални робини стават обект на незаконен трафик и сексуална експлоатация. По думите на правосъдния министър Диана Ковачева, България продължава да е сред страните, които са в списъка с жертви от трафика на хора. Градовете Сливен, Бургас, Варна и Добрич са с най-много случаи на човешка експлоатация, като една от най-уязвимите групи в страната ни са ромските малцинства. Страните крайни дестинации в Европа за експлоатация от трафика на хора за 2011 година
остават Холандия, Белгия, Германия, Гърция, Испания, Австрия, Франция, Италия, Кипър и Полша. Някои страни от Централна и Северна Европа остават крайни дестинации с увеличен брой на жертвите от трафика на хора, като в Швеция за трудова експлоатация, Чехия трудова и сексуална експлоатация, Великобритания, Русия и джебчийство. Доходите от проституция се нареждат на второ място след тези от трафика на наркотици и контрабанда на оръжие. Според различните данни, трафика на хора е третия по доходоносност мръсен бизнес в света. Според едни данни, от 7 до 13 милиарда долара се въртят в този бизнес ежегодно. Според други, цитирани в документи на Европейския парламент, оборотите в световен мащаб достигат до 32 милиарда долара. Нали така, госпожо Габриел? Това са някои от данните, които имаме. Става въпрос за изключително високо доходоносна дейност. Ние дори имаме данни в Европейски парламент, че тя надвишава значително доходите от трафика на наркотици и оръжие. Голямата трудност с трафика на хора, за да се установят и финансовите средства, които тя носи, е всъщност трудното детектиране на жертвите на трафик на хора. Това е много сложен феномен, който не позволява да има ясен достъп до всички жертви на трафик на хора, за да могат след това да бъдат изчислени данните. Но така или иначе става въпрос за много високо доходоносна дейност, която има многобройни измерения и от която никой не е защитен. Има ли начин тази дейност да спре или просто Европа се бори за ограничаването й? Със сигурност на първо време трябва да продължим да се борим много по-смело с ограничаването и малко амбициозно е да кажем, че отраз феноменът ще изчезне. И затова трябват много конкретни мерки, насочени към превенцията, много свързани с информационни кампании, да могат да разберат особено млади момичета и момчета какво се крие зад понякога много лъскаво представени дейности. Така че това, което трябва да направи Европейски съюз е да се концентрира върху превенцията, но също така върху информираността на гражданите и от друга страна много ясно да се осигури защита на жертвите и съответно мерки, които да позволят чрез по-добро сътрудничество между отделните страни членки, между отделните служби, да могат да се вземат ефикасни действия. И отново мисля, че един от основните проблеми е, че трябва много ясен анализ да има за това каква е първопричината за трафика на хора. То засяга много уязвими групи. Висока безработица, липса на перспектива, определени райони, в които определено няма перспектива за част от хората, които се оказват в трудно положение. Особено в малцинствените квартали. В ситуация, в която те много по-лесно биват примамвани в мрежите на хората, които осъществяват трафик на хора. Добре, тази седмица две конференции се проведоха. Едната беше в Брюксел, вие организирахте, госпожо Габриел, другата беше в София. Какви са основните изводи? Нека да започнем с Софийската. В София основните изводи бяха, че трябва да се продължат всички усилия по най-различни начини за превенция на трафика. Къде са слабостите на европейските правителства? Къде са слабите места в битката с трафика на хора? Предизвикателствата са в това, че проблемите са различни. В страните на произход, както госпожа Габриел спомена, едни са причините български жени да стават жертва на трафик, не само жени, но и мъже, а пък в страните, в които се случва експлоатацията, там вече причината е търсенето на сексуални услуги, търсенето на евтина работна ръка. Тоест, предизвикателствата за страните са различни. Тоест, обединяването на усилията е изключително важно, за да можем да преборим този феномен и да намалим броя на жертвите, тъй като това е трансгранично престъпление и отговорността е на всички страни. Добре, да видим къде стои България сред другите европейски страни. Коментар на министър Диана Ковачева, който беше направен пред журналисти на конференцията в София през тази седмица. В България трафика на хора също продължава да бъде проблем, макар че статистиката говори, че наистина ситуацията като цяло се подобрява от гледна точка на повишаване за последните 5 години с около 30% на внесените обвинения в съда и с 63% повишаване на осъдителните присъди в тогава, когато е свързано с престъпления, са свързани с престъпления трафик на хора.
По отношение на националната законодателна рамка, бих казала, че много е важно да се уточни, че България се присъедини изцяло към Конвенцията на Съвета на Европа за трафика, за противодействие, за борбата на трафика на хора и на практика се присъедини към един доста спорен за много държави член 19 и прие тази разпоредба в своето законодателство. Между другото, тенденцията за тежки наказания по отношение на извършителите и организаторите на престъпление, трафик на хора, на практика в България се запазва. Това е и един от приоритетите на работната група в Министерство на правосъдието, която изработва проект на наказателен кодекс и в рамките на този проект сериозните наказания за извършителите на престъпление, трафик на хора продължават да са факт. Много е важно, че България не просто се присъединява към европейските конвенции, но също така и разработва национални механизми за противодействие на такъв тип престъпления, какъвто е трафика на жени и деца и мъже, трафика на хора. Такъв един механизъм вътрешен, който скоро надяваме се ще започне ефективно да работи, именно свързан с приятия наскоро от Народното събрание закон за отнемане на имущества придобити от престъпление. На практика престъплението трафик на хора е сред кръга престъпления, които ще задействат именно този закон. Смисълът на закона е именно да бъдат отнемани имуществата, които са придобити в резултат на такъв тип тежки престъпления, така че те да не могат да бъдат инвестирани отново и да подхранват извършването на нови престъпления. Защото всъщност една от особеностите на трафика на хора е именно факта, че това е едно много доходоносно престъпление и че извършителите на това престъпление се ангажират с него именно защото получават много сериозни облаги. Надяваме се, че с влизането в сила на закона за отнемане на имуществото и най-вече когато бъде сформирана комисията, ще започне да се прилага принципа за отнемане на имущество без да е налице влязла в сила присъда, което означава, че много по-лесно и по много по-безспорен начин ще бъдат отнемани имущества, придобити в резултат на престъпления, каквото е и трафика на хора. Министър Ковачева каза, че се е повишила напоследък разкриваемостта на този вид престъпления. Тя говори в проценти, но вие можете ли да кажете в цифри за колко дела става въпрос? От началото на годината до 9 месечето има 101 новообразувани дела за трафик на хора и разследвания, което в сравнение с миналата година за същия период е доста сериозно в позитивен план повишение. Също така са 94 осъдените трафиканта. Спрямо миналата година, за цялата година са 116. Българи ли са? Да, българи са. Основно са българи. Това, което е хубаво също и беше споменато по-рано в репортажа, е, че се повишава броят на жертвите, които ние успяваме да спасим и да подкрепим. За 9 месечето са 516 жертви, които ние сме спасили и сме подкрепили. И това е важно да се отбележи и тази повишаваща се статистика по принцип не показва повишение на проблема трафик на хора и увеличаване на трафик на хора. По-скоро показва увеличеното взаимодействие и по-добрата система за идентификация на жертви на трафик. Реинтегрират ли се успешно жертвите на трафик на хора след това в нормалния живот? Аз мисля, че практиката показва, че за жалост това все още е едно от така предизвикателствата пред България, тъй като за да се реинтегрира изцяло една жертва, това означава, че този човек, който е пострадал от това насилие, трябва да вземе живота си в ръце, да има работа, да намери, да има семейство. А повечето от тях не са достатъчно грамотни, за да си намерят добра работа. Не само това, но аз ще искаме се да кажа да не забравяме, че в България се намира един от най-бедните региони в Европа, региона около Видин. И ако почнем да мислим за това, откъде идват жертвите, съответно и къде те се връщат, как би могъл който и да е да се интегрира, да се реинтегрира на място, в което никога може би не е бил интегриран и където по принцип икономическата реалност е доста слаба. Тук, като говорим за бедните региони, освен Видин, знаем, че и Сливен генерира доста потенциални жертви на трафик на хора. Нещо повече, в едно минало наше предаване стана дума, че в Брюксел има една цяла улица, която
на която има 200 момичета, проституиращи от България, именно от региона на Сливен. Промени ли се с нещо положението на тази Брюкселска улица? Да, и вината не би трябвало да бъде търсена само в тези момичета, защото все пак става въпрос за решение на местните власти, въпреки съществуването вече на закон в Белгия, който забранява проституцията. Но това, което Вие прави закона гъвкав или мек, власти? Е, че всяка местна власт може да взема своето решение. Тяхното обяснение обикновено е клишето, което всички познаваме. Добре да бъдат концентрирани на едно място, така ние предпазваме останалите области в Европа. И от друга страна, чрез такъв тип почти полулегализация, ние имаме контрол върху условията, в които те могат да живеят. Това ми се струва доста лицемерно обяснение. Още повече, че Белгия и Брюксел не е единствения град. Съществува такова под друга форма и в Гент. Съществува така наречената Вила Тинто, която всички познаваме много добре. Така че това, което за мен би ми се искало в този момент да изведем като основно послание, е, че да, съществуват много добри текстове, но друг е въпросът как те се прилагат. И заради това в тази връзка аз приветствам сега последното и най-важно решение на Европейския координатор за борба с трафика на хора, госпожа Василиадо, която каза, че на първо време в краткосрочен план най-важно е да бъде направен анализ на това, именно как в отделните страни членки се прилага законодателството, защото това, което ще установим, но вече ще разполагаме с факти, е, че всички сме подписали едни красиви конвенции. Много текстове с много ясни ангажименти за това какво трябва всички, да се прави. Да кажем, но Европейската директива е ясно, че всички страни членки трябва да изпълняват, защото тя е минала и на съвета, където са представени страните членки. Но както каза министър Ковачева, конвенцията на съвета на Европа, този член 19, ние сме го ратифицирали, но други страни се оказва, че не са. Така ли, госпожо да, Василева? Всяка страна, която ратифицирала конвенцията, има определен срок. Какво казва срок този член 19, да кажем? Член 19 от конвенцията, който България още 2009 възприева своето законодателство, е, че е наказуемо съзнателното използване на сексуални услуги от жертви на трафик. Тоест, ако един клиент на сексуални услуги е наясно, че момичето срещу него или жената срещу него е недоброволно в проституцията, а много често има много ясни знаци за това, той подлежи на санкция. Има ли санкции срещу такива хора? Известни да, ли са такива дела? Имаме осъдени и не е толкова, оказва се, не е толкова трудно за доказване. И всъщност истината е, че много жертви успяват да се спасят чрез помощта на клиенти, защото разбира се има клиенти, които така доста дълбоко се възмущават, когато разбират, че са принудени да проституират. И това е много важно и аз в този ред на мисли смятам, че всеки човек, всяка страна, всяка институция има своя дан. Клиентите трябва да имат своята отговорност и когато има, дори анонимно да съобщят. Организациите, правителствата, неправителствените организации, когато обединим всички усилия, нещата ще имат съвсем друг ефект. Добре, както се вижда и Конвенцията на Съвета на Европа и Директивата на Европейския парламент и Съвета на Европейския съюз инкриминират подобно поведение. Въпросът е доколко това има ефект, госпожо Габриел? Факт е, че до този момент ефектът е благодарение на усилията на всички институции, на всички, които са ангажирани с този проблем, но несъмнено има една тенденция от една страна чрез тези конвенции да се забравят други основни международни текстове, които са подписани вече от всички страни членки. Нека не забравяме едно трафика на хора, всички казваме, че е модерното робство, т.е. нарушават се правата на човека. И в конвенцията от 59-та, от 79-та година, която са ратифицирали всички страни, много ясно е казано, че трафика на хора и всякакъв тип експлоатация е нарушаване на човешките права. А това, което трябва да все още да бъде много ясно излъчено като послание, е от една страна първопричините за трафика на хора, там да бъде много по-силно насочено усилието и от друга страна, разбира се, за реинтеграцията. Аз искам да реагирам в тази връзка, защото в Брюксел имахме, не бих казала удоволствието, но беше много поучително да бъдем с жертва на сексуална експлоатация, която каза следното. Трафика на хора, за да попаднеш в него, отнема 5 минути. Трябва 10 години, за да се измъкнеш.
тя успя да сподели с нас колко големи са трудностите за реинтегриране. Не от страна на институциите, които и помагат, но от страна дори на обществото. От това колко трудно след това самите жертви на трафик успяват да преодолеят пречки в живота, свързани специално с лесните пари. Жертвата, която беше с нас, много ясно сподели, че дори и тя след 10 години все още има понякога тенденция да се върне в мрежата, за да може да има по-лесен достъп до финансови средства, въпреки всички унижения, въпреки всичките и физически, и психически поражения, което това нанася. За мен се излъчва тук много силно послание към не само към институциите, при които видимо има осъзнаване на проблема, но и в областта на общественото мнение. Много важно е да направим чувствителни хората към този проблем, защото никой от нас не е застрахован. За да може обществото отново да приеме тези хора при себе си. Разбира се. В допълнение на това, което казва госпожа Габриел, искам да кажа, че директивата е изключително важна, защото тя дава една обща законова рамка за Европа. Тъй като до сега предизвикателствата в противодействието бяха и на ниво закони, защото едно законодателството в България, друго е в Холандия, трето е в Белгия и трябва да ви кажа, че дори и малки разлики са създавали изключително сериозни затруднения в разследването. Например, българският законодател 2003 година преценява още тогава, че съгласието на жертвата на трафик да проституира или да тръгне за дадена страна е ирелевантно към извършването срещу нея престъпление. Има страни, които смятат, че след като тя доброволно е тръгнала да проституира или е тръгнала с предложение за работа, значи няма, има съгласие, т.е. няма се експлоатация. Разбира, това са много тънки моменти, които създават изключително затруднения в разследването. Е повечето от жертвите тръгват чрез измама. С обещания за добра работа, като сервитьорки, камериерки, дори да, като моделки, може би. Напоследък основно и в контекста и на... И после на... се оказва друго. Да. В контекста на директивата има едно нещо много важно, което от тук нататък ще дава, така според мен, много сериозни положителни резултати. Директивата изисква минимум години затвор за трафикант. Нещо, което много рядко... Да, битката за този текст е била голяма. В други страни, включително и в българския текст. Така че това според мен е много важно, ще намали значително условните присъди за трафиканти, които според мен са немислими, когато говорим за трафик на хора. Колко е минимума по европейската директива? Мисля, че 3 години беше. Да, защото в момента съществуват все още страни, където е 6 месеца наказанието и сами разбираме, че когато наложените присъди нямат убеждаващ ефект, е много трудно да... Кога трябва да се хармонизира? Директивата беше приета 2011, т.е. 2013. Крайният срок е април 2013 година. Тогава европейските правителства на 27-те страни членки би трябвало да са хармонизирали своите законодателства. Добре, един такъв въпрос винаги се поставя година след година от различни среди, напоследък и от туристическия бранш в България. Трябва ли да се легализира проституцията? Според вас, Йоана? Аз като представител на гражданския сектор, особено на една организация, която е така християнска организация, ние смятаме, че това не трябва да се, категорично не трябва да се легализира проституцията, но е много интересно защо говорим за това. И какво в България ние като страна, която дава жертви, а не само, че даваме жертви, даваме и трафиканти. Според мен това, което е много-много важно е това, което госпожа Габриел няколко пъти спомена, първоисточника. Тоест, какво се случва в нашето общество, че едни хора от нас започват да експлоатират други хора и какво кара едни други хора да се съгласяват да участват, тъй като голяма част от жертвите знаят, че ще бъдат експлоатирани, особено от българските. Те знаят, съгласяват се, знаят, че са експлоатирани и нещо им пречи да потърсят помощ. Какво им пречи? Аз това, което ние виждаме в нашата работа ежедневно е, че много голям процент българи не са интегрирани в собствената си страна. Например, хората, които са с турски происход. В моята организация работим от 2 години в няколко училища, в които виждаме деца, които не говорят български език. Деца, които са български граждани, техните родители са български граждани, техните родители също не говорят български език, говорят турски, който е един много стар турски език, т.е. той не е и книжовният турски.
Смятате ли, че тези деца са потенциална жертва на трафик? Абсолютно да. Имаме случаи от такива деца, които вече са преживели трафик. Имаме деца, които сами ни разказват, че са били в Гърция, където майка им се опитала да ги продаде, но не се е случило това нещо. Не е могло това да стане. Това е изключително. Те от коя етническа група са, ако е позволено да кажете това? Ами имаме роми са повечето, които сме виждали, но това не е задължително. Работим също с деца от български семейства, на които също това се случва. Според нас това е, от една страна това е бедността, но по-скоро това са ефектите от продължителната бедност, в които тези семейства са живяли. И тази липса на, как да го нарека, това, че ние като общество не сме интегрирали все още нашите бедни, не сме интегрирали хората, с които живеем, не само ромите. Има много българи хора, които живеят така на ръба на, буквално на ръба на обществото. Това особено видно в селата, където перспективата е никаква. Буквално тя е такава. Когато ние не сме интегрирали в момента тези хора, предизвикателството да говорим за последваща реинтеграция, когато на тях вече нещо им се случва, те излизат навън, търсейки оцеляване, защото те това търсят. Нали? Затова огромна част от българите се съгласяват да работят за без пари, за пари, които са много-много в пъти по-ниски от това, което ще вземе. На колко например, от жертвите сте помогнали да се реинтегрират в обществото? Нямам случай на реинтегрирана жертва. Работила съм с малко, може би 4 или 5 случая, но нямам случай на реинтеграция. Според мен тук трябва да идентифицираме още две неща, защото от една страна, нека не забравяме, част от жертвите развиват много силен синдром на зависимост от трафикантите. Да. А от друга, това, което се наблюдава последните години, особено от страна на трафикантите, те също се адаптират много бързо към санкциите, наложени от закона. Те все повече и повече обгрижват жертвите си, за които понякога това е първият момент, в който някой полага грижи за тях. Това е много важно също да го отбележим, за съжаление, както всеки един закон няма да може да обхване целостта на този проблем, но е факт, че последните години все повече и повече формите за трафик на хора придобиват един в кавички човешки размер, който жертвите на този трафик понякога се срещат за първи път в живота си. Добре, вие тази седмица организирахте конференция по темата проституция и не може да не възникне тук въпросът да се легализира ли проституцията или не. Това е въпрос, който от години виси и периодично се повдига в България, предполагам и в останалите европейски страни. Какво казва опита на другите страни? Има противоположен опит. Проблема със сигурност трябва много ясно да го кажем. Той не засяга само България, той засяга всички останали страни в Европейски съюз. Много, много простичко би било да кажем за или против легализацията. Това, което се случва обикновено е, че противопоставяме двата модела в Европа. От една страна шведския модел, където има абсолютна забрана на проституцията, и от друга страна холандския модел, където проституцията е легализирана. Това, което видяхме и по време на конференцията в Брюксел, чрез представителите, министрите на правосъдието на тези две страни, е, че въпреки десетилетието вече натрупано като опит, и двата модела имат сериозни недостатъци. Швеция със сигурност след приемането на закона 99-та година отбелязва спад в броя на хората, жертви на трафик, жертви на сексуална експлоатация, но от друга страна, как все още няма обяснение за 5 хиляди проститутки, които продължават да бъдат в Стокхолм. От страна на Холандия имаме легализирана проституция, но наблюдаваме увеличение на трафика на хора като по-генерален феномен. Така че това, което успяхме да видим в Брюксел, е, че по-скоро би ни се искало да вземем предвид и това, което се случва в останалите страни, не е само Швеция и Холандия. Какво се случва в Белгия, какво се случва в Франция. Да може да бъде направен един по-обстоен анализ. В Белгия съществува закон, който забранява проституцията, но това е страната, в която на местно ниво заради закон, който позволява местните власти сами да разрешават този въпрос най-често под формата на осигуряване на обществен ред или запазване на морални ценности, води до това, че закон прият на централно ниво, когато местната власт решава нещо друго, не води до резултати. Във Франция това, което и аз поделям, е, че започва да излиза на преден план все повече и повече следния дебат. Проституцията е насилие срещу
жертвите на този феномен. Проституцията е феномен, който не се вписва в равенството между мъжете и жените. Това е обществото, което искаме. Това е фундаментална ценност на Европейския съюз, залегнала в договорите от 57 година. Когато се получи и от страна на общественото мнение тази убеденост, че проституцията няма значение доброволна или не, да всъщност питам какво е доброволна mm-hmm. проституция, всъщност това е истинско насилие срещу правата на човека. И това трябва да бъде според мен едно преобръщане на дебата, което да ни позволи да отговорим на въпроса за или против легализация на проституцията. При всички случаи много важно е да знаем, че в Европейски съюз принципа на субсидиарност, който позволява всяка страна членка сама да взема решенията, защото са най-адаптирани към нейния контекст, ще продължи да бъде валиден. Важното е обаче това да става в един постоянен диалог, който да ни позволи да идентифицираме общи действия. Да не остане всичко в ръцете на страните членки, да те носят отговорност, но чрез европейски директиви, чрез европейски операции, такива каквито са съвместните екипи с Евроюст, например. Много малко хора знаят за тях, а това е нещо, за което Европейски съюз посвещава много усилия. По този начин можем да обхванем спецификата на всяка една страна членка, но да имаме обща политика, която да доведе до справяне, намаляване на този проблем. Добре, продължаваме този интересен разговор след кратката ни пауза. Останете с предаването Брюксел 1 по телевизия Радио България Онер. Връщаме се след малко. Връщаме се в студиото на предаването Брюксел 1, където с гостите ми Антонета Василева от Комисията за борба с трафика на хора в България, евродепутата Мария Габриел и Йоана Терзийска от неправителствената организация Каритас. Говорим по темата трафика на хора в днешно време в Европейския съюз, а и в световен мащаб. Продължаваме разговора от там, откъдето всъщност завърши първата ни част по отношение на предложенията за легализиране на проституцията. Вие, госпожо Василева, искахте да кажете вашето мнение. Аз искам само да споделя, че не бих искала да видя България страна на дестинация за секс-туризъм като резултат от легализиране на проституцията, тъй като считам, че това е последното нещо, което ще бъде добър имидж за България. Считам, че легализирането на проституцията ще доведе до увеличаване на трафика на хора. И от една друга, също не е маловажна гледна точка, е това какво ние ще завещаем на нашите деца и на следващото поколение от морална от гледна точка и от гледна точка на това, че понеже по доста време се коментира тази тема, проституцията да бъде като професия. И така малко да ви кажа, откровено се чудя, когато едно дете, ученик в 12-ти клас му предлагат най-различни професии. Дали ще предлагаме тази професия също на нашите дъщери? Някакси ми си иска от тази гледна точка да помислим. Участвате ли вие в тези дискусии? Ами участваме доколкото те касаят трафика на хора, защото ми си иска бързо да направя едно разграничение. Няма знак на равенство между проституция и трафик на хора. Но, не винаги има, но в доста от случаите трафика, има. Но трафика на хора, трафикантите използват проституцията. Данните са не само в България, но и в цяла Европа и в световен мащаб, че най-големите средства, когато говорим за трафик на хора, се генерират чрез проституцията. Сексуалната експлоатация носи най-много доходи на трафикантите. Това е бизнес. И тези хора няма да се откажат лесно в контекста на въпроса кога ще се справим. Това е със страшно много пари, те няма да се откажат. Обаче в Холандия не всички смятат така. Нали, госпожо Габриел, вие сте имали сблъсък с холандски представител тази седмица? Да, след конференцията, която ни позволи наистина да чуем много яростни аргументи за защита и на двата модела, шведски и холандския, с холандски национален депутат. Успяхме доста да дебатираме по тази тема. За мен това, което беше изненадващо е, както и той самият сподели, че вследствие на такава дискусия, за първи път той осъзнава, че засягането на въпроса с проституцията е засягане на въпроса за насилие срещу права на човека, правата на жената и нейното право да заотстоява своя физически интегритет. Неговата изненада идва и от това, че въпросът за проституцията, сексуалната експлоатация е 80% от трафика на хора.
това, което и вече и в Брюксел беше казано от Европейския координатор за трафик на хора, говори за неспазване на основния принцип равенство между мъжете и жените. Това за мен е много, много изненадващо като реакция, защото за една страна, която е членка на Европейски съюз, която също, стара страна членка. Също е споделя всички ценности още в договора 57 година, както вече казах, е записано. Обръщането на дебата и гледната точка едва 2012 година, едва когато вече съществува реалната опасност чрез обща европейска директива да бъдат ясно наложени и санкции, но и определени да бъдат правомощите на всяка институция и отговорности на всяка страна членка, чак тогава да се погледне на този дебат от неговата страна, защита правата на човека, защита правата на жертвите, правото на жената или на мъжете да отстояват своят физически интегритет. По отношение на правата на жертвите, какво прави България, как ги реинтегрира отново в социума, в обществото, госпожо Василева? Както колегите от неправителствената организация Caritas каза, много е трудна реинтеграцията. Тя е един дълъг, продължителен процес, в който жертвата на различни етапи има нужда от подкрепа. Така, това, но което държавата България, ни какво да, прави? България, това, което има, е два държавни приюта, които се финансират от бюджета на Националната комисия и когато една жертва бъде безопасно върната в България, тя влиза в системата на подкрепа. Кризисна интервенция, продължителна психологическа подкрепа, намираме и работа, преквалифицираме нещо, което спомена колегата, че е много важно. Те са наистина без базови знания, не могат нищо да правят. След като те се преквалифицират, ние им намираме работа и им помагаме, защото понякога те не са достатъчно уверени, някой път губят работата, ние им намираме друга и ги подкрепяме. Колко успешни случая има? Ние специално в двата приюта имаме 3 успешни случая за последните 2 години, като имате предвид, че средното престояване в приюта на жертва на трафик е 1 година. Тоест, в рамките на 1 година жертвата се закрепва, чувства се достатъчно уверена да продължи сама напред, като около 6 месеца продължава контакт с екипа, социалния екип в приюта. И това беше особен обект на дебат в Европейски парламент, когато дискутирахме директивата, защото според данните пък ние, които имаме, че 1 година не е достатъчна за нейната реинтеграция, тук с колегите в Европейски парламент ще бъдем много бдителни за бъдещи промени към общо европейска директива, защото според нас е необходимо поне 2 годишен срок, поне от изследванията, които ние сме получили, за да може тя физически и психически да се чувства доста по-силна, за да се справи с новите предизвикателства, веднъж излязла от центъра. И вашия опит подсказва така? Абсолютно, да. 1 година е безкрайно недостатъчна, дори за физическото така съвземане на жертвата. 2 години, според мен, е може би добър опит, но психологическата помощ и подкрепа трябва да продължи доста повече. Има изследвания, които показват в областта на психологията, които показват, че човека, за да се оправи психически, има нужда да бъде в терапия толкова време, колкото време е бил обект на влиянията, които лошите влияния, които са му се случили. И в контекста на тази продължителна подкрепа, партньорството ни с неправителствените организации е изключително важно, защото ние имаме 8 местни структури, а пък партньорите ни в неправителствения сектор са в цяла България. Тоест ние имаме едни наистина много добри, добра работа обща заедно, тъй като и ресурсите са ограничени и в този ред на мисли тази координация в България е много добре развита през последните 5-6 години. Добре, нека да видим какво казва по въпроса за трафик на хора Николай Люкос, председателя на групата на експерти за борба с трафика на хора към Съвета на Европа, накратко казана групата Грета. Първият приоритет в борбата с трафика на хора продължава да бъде наказателно преследване на трафикантите. Наказването на трафикантите с тежки наказания, да се закрилят жертвите, както да се обезщетят, което не се случва в достатъчна степен. Също така, приоритет на държавите членки на Съвета на Европа, поне на онези държави, които са ратифицирали конвенцията, и също така да се борим срещу всички разновидности на трафика и експлоатацията, което означава не само сексуалната експлоатация, но и трафика с цел принудителен труд, робство и оставане в принудително подчинение, който съществува в Европа. На какво място се намира България на фона на другите членове на Съвета на Европа? Кои са положителните неща, които отчитате и къде трябва да се работи още?
Мисля, че се полага усилие в България и в другите държави да се укрепи превенцията. Виждаме, че се изпълняват различни проекти, насочени към ромската общност, например. Също така едно положително развитие в България е тежестта на санкциите, които са предвидени за трафикантите. Друго положително развитие в България е създаването на орган, който да координира усилията по борба с трафика. Орган, който да съгласува действията на всички организации, имащи отношение към борбата с трафика. И нека припомня, че като добра българска практика сме установили съществуването на Национална комисия за борба с трафика на хора, която е органът по съгласуването на действията към Министерския съвет, което означава, че има силна политическа воля на компетентните български органи за борба с трафика на хора. Смятате ли, че на европейско ниво информираността в обществото за проблема е на добро ниво? И ако не е, как може тя да се повиши? Не, за съжаление, всички държави трябва да положат усилия за такива кампании за повишаване на информираността. Тези кампании трябва да бъдат насочени към определени групи от обществеността. Трябва също така да се оценят и резултатите от така проведените осведомителни кампании. По мое мнение, един важен начин, по който може да се повиши осведомеността, е да се ангажират и медиите. Медиите и журналистите да разследват и отразяват случаите на трафик, за да може обществеността да разбере, че тази трагедия е нещо, което се случва в действителност. Какъв процент от проблема се крие в бедността на хората, особено в Източна Европа и ромските общества? Ако човек стане жертва на трафик, това означава, че някой е бил уязвим и това е свързано с пари. Бедността предопределя желанието на съответната жена или мъж да се откъснат от тази бедност. Знаем, че в Европа има големи ромски общности и тези общности са уязвими, защото не всички новородени се регистрират. Много от ромите са безработни. Всъщност, равнопоставеността на жените в тяхната общност не е на достатъчно високо ниво. Ето защо политиците на Съвета на Европа и държавите членки на Съвета на Европа, най-вече тези, които са ратифицирали конвенцията, трябва да са насочени към именно такива уязвими групи. Тези групи не са само ромско малцинство, но ромското малцинство е една от уязвимите групи. Работа с уязвимите групи, конфискуване на имуществото на трафикантите на хора и не на последно място санкциите срещу тях и то присъди действителни. Това са, може би, основните мерки, госпожо Терзиева, но вие казвате, че има и доста условни присъди все още. Въпреки, че България прие законодателство ново, което е от 2009 година. Ами ние имахме тази година, така бяхме свидетели на един случай, в който група, в моя път това случай за първи път, група жертви потърсиха правна помощ. Поискаха към обвинението, повдигнато от прокуратура, да повдигнат гражданско свое обвинение. И това, което успяхме да видим като опит през това дело е, че това е едно от успешните дела за годината. На въпросния съд завърши с осъдителни присъди, но една от присъдите беше най-високата е година и половина, останалите бяха условни. Това, което се случи с жертвите, е, че те не можаха да се ориентират по време на съдебния процес, кога е момента, в който да поискат да заявят, че искат да имат и да повдигнат гражданско обвинение. След сключването на споразумение на осъдените с прокуратурата, тъй като те се признаха за виновни, групата на жертвите буквално се разпадна и аз поддържах контакт с една от жените, тя се върна в проституция отново в държавата, в която беше. Това е нашия опит. Това е обаче трагично, както се казва, без коментар. Да, съгласна съм. Условните присъди, както вече казах, са немислими, когато говорим за трафик на хора. Трафика на хора унищожава животи. Той променя психики, променя изконно човека, който е преживял трафик. Добре, можем ли да кажем колко от трафикантите са осъдени така, че да им се вземе имуществото? Делата, които текат успоредно с дела за изземане на имущество и на средства, придобити от незаконна цел, в България последните 2-3 години вървят успоредно. Има ли дел за трафик на хора, се повдига и обвинение, и разследване. И в сегашния момент кога се отнема имуществото? С влизане в присъдата. И доказване, че това имущество е придобито с такава престъпна цел. И това е много важно, защото истината е, че
А независимо колко години ефективно дори затворим един трафикант, ако парите му седят някъде, те ще работят им, в този нелегален бизнес. В момента, който излезе, нали не си даваме, нямаме илюзии, че той ще започне да работи като продавач в магазин или че ще някаква легален бизнес. Да, някой не, може би могат да го управляват и от килията този бизнес. Да, точно така. Така че е много важно да се отнемат тези пари. На колко обаче хора в България са отнети имуществата? Честно казано, нямам точната цифра. Знам само, че, например, Ванко 1 му отнехме известния хотел, което едно, пак да ви кажа, много важно действие, защото хората разбира, че има наказание за това престъпление. Има превенция чрез тези това наказание и това е важно, защото като цяло все още като че ли има усещане в хората, особено в жертвите, че остава безнаказано. Че трафикантите са ненаказуеми. Да, абсолютно. В този ред на мисли, независимо колко е съдействал, според мен лично, това е лично мое мнение, един трафикант, независимо, че си е признал, че го е извършил, което нали, е съдействал на разследването, да, нека да се смъкне присъдата, нека да има някакво облекчаване, но да смъкнем от 8 на 5 години ефективен затвор, а не от 5 на условна присъда. Нали? Как стоят нещата по този въпрос в другите европейски страни, госпожо Габриел? България не се различава от другите европейски страни. Там също условните присъди са преобладаващи. Там също сроковете за ефективни осъдителни присъди са много кратки. Само да дам пример за това, че Швеция в момента обсъжда присъдата да премине от 6 месеца на 1 година. Което за нас беше доста голяма изненада, но стои все повече и повече въпроса за използването на конфискованото имущество и за използването на средствата, които са от това конфискувано имущество. Тук България е една от първите, които им предложиха и направиха предложение в тази посока, именно то да бъде използвано за реинтеграцията на жертвите. Ето по този начин това чувство за справедливост, за ненаказуемост, което съществува или не съществува в тях, може да бъде подпомогнат, когато има финансови средства, произлезли от тази дейност, но вече служащи им, за да могат те да се реинтегрират, за да могат те да намерят работа и да бъдат малко по-силни психически, когато се сблъскват с другите трудности. Това е едно от предложенията, което включително и с Европейския координатор за борба с трафика на хора започва да придобива малко по-конкретни измерения. Със сигурност е много чувствителен въпроса, но самия факт, че започва да се мисли и на европейско ниво в тази насока, един положителен сигнал и в тази връзка България изигра много положителна роля с това конкретно предложение. Когато влезе в сила Европейската директива за борба с трафика на хора, която приехте през 2011 година, т.е. април 2013, какво се очаква да стане в държавите от Европейския съюз с, да кажем, най-либерален режим по въпроса? Какви първо, са не можем минимумите, да които те трябва веднага, да покрият? Да. Начина на функциране на институциите ни трябват поне 3 години, за да установим какво се случва. Но какви са минимумите, които но... страните членки трябва да покрият? Това вече беше казано с осъдителните присъди, с наказуемостта и на клиента, не само на жертвата. Също така с много по-голям акцент върху превенцията. Много по-доброто сътрудничество, което трябва да се осъществи между службите с цел предаване на данни и актуализирана информация. Това са все мерки, за които европейските страни членки вече ще бъдат длъжни да изпълняват. Друг е въпросът, че отново имаме един период от време, който трябва да изчакаме, за да видим дали те се спазват и чак тогава да се повдигне отново въпрос. Госпожо Василева. В допълнение, другото, което може би ще се усети също в рамките на тези 2-3 години, е, че всяка държава трябва да има свой координационен орган, който да координира действията на отделните институции, нещо, което много страни в Европейския съюз нямат, и свои национални механизми за подкрепа на жертвите на трафик, което също България е доста напред в това отношение. Имам такъв механизъм от 2010 година. Така че аз очаквам, че България ще влезе с летящ старт, така да се каже, в 2013 година, тъй като са много малко нещата, които ние трябва да транспонираме в нашето законодателство. Добре, нека да видим какъв е погледа върху това, което става в България по отношение на трафика на хора, на още един от европейските експерти, на Дарио Диксън, който е директор в една британска агенция, която урежда предоставянето на работници в селскостопански и в други сектори. Нека да го чуем. Yeah.
Разкажете ни за проблемите, свързани с трафика на хора в Европа днес. Тук трябва да уточним дали става въпрос за трафик с цел трудова експлоатация или сексуална експлоатация. Хората знаят повече за втория, за който има и по-ясни и точни данни. От друга страна, повече хора страдат от трафика с цел трудова експлоатация, защото те не знаят няколко основни правила за това как да разпознаят този проблем на национално ниво. Освен това, мащабите на трафика с цел трудова експлоатация не са добре познати. Във Великобритания имаше национален доклад тази година. Според него трафикът с цел трудова експлоатация се увеличава. Какво мислите за ромското малцинство? Има ли голям проблем там? Определено видяхме някои доказателства, които показват, че хората от ромски произход, било от Словакия или другаде, винаги са експлоатирани. Това отново е проблем, който трябва да решим, като повишим информираността и ги научим какви са правата им. Не е ли проблемът в това, че те са бедни и нямат достатъчно пари да живеят нормално? Не съм съвсем сигурен какво искате да постигнете с това. Мисля, че определено, ако са бедни и не получават възможности за образование, тогава няма да знаят откъде да намерят правилната информация, за да са сигурни, че няма да бъдат експлоатирани. Но ние имаме опит от влизането на Полша и другите страни в Европейския съюз. След това във Великобритания започнаха да идват хора, които не знаят правата си, но имат много добра професионална квалификация. Те дойдоха, защото тогава икономиката не беше в много добро състояние. Сега не е така. Нещата се подобриха и хората с квалификация се връщат в родните си страни. В секторите, с които се занимаваме, като земеделието, в миналото е имало хора с умения, но не адаптирани към нашата култура. И въпреки това те бяха експлоатирани, защото не си знаеха правата и нямаха образование. Работят ли българските институции правилно и имате ли някакви забележки? Ние имахме късмет. Преди няколко години моята организация откри 250 български работници в Шотландия. Те бяха жертви на трудова експлоатация. Случаят бе описан и на първите страници на българската преса. Тези работници, които ги интервюирахме, се оказа, че няма документи да работят в Великобритания, нямат разрешения за работа, издадени от Националната агенция по приходите, и ние работихме дълго с инспектората по труда. Опитвахме се да намерим начин да предотвратим бъдещи случаи. Посолството ни тук в София вече дава много информация на сайта си, в интернет, така помага на хората, които искат да дойдат в Великобритания. Всъщност трудовата експлоатация е един друг аспект на експлоатацията и трафика на хора. Не толкова познат и не толкова дискутиран, защото най-страшен е аспекта с сексуална експлоатация. Но тъй като ни остава малко време до края на предаването, заключителни думи, госпожо Габриел. Няколко заключителни думи, включително и за трудовата експлоатация. Много важно е да се познават правата и правилата в другите страни членки, за да се избегнат част от така наречените примамливи оферти, в които се попада след това в капана за трафика на хора. На европейско ниво ще продължим да бъдем много внимателни, що се отнася до нашият основен документ, стратегията 2012-2016 за борба с трафика на хора, представена от европейския координатор за борба с трафика на хора, госпожа Фасилиадо. Той ясно фиксира от 2012 до 2016 какви са приоритетите. За първи път имаме интегриран подход, който настоява върху всичките отделни фази на трафика на хора. От причината през превенцията до придружаването и защитата на жертвата, нейната реинтеграция и доброто сътрудничество между отделните служби. Всички тези национални координаторски органи, които ще трябва да бъдат създадени в отделните страни членки, ще минат през нейната координация също, което ще ни позволи да имаме един общ европейски подход. Това, което остава за мен едно малко съжаление, че във въпросната стратегия създаването на обща платформа за съдействие и сътрудничество с неправителствения сектор се очаква да стане през 2014 година. Струва ми се наистина и ще продължим да алармираме, включително европейския координатор, че неправителственият сектор е този, който разполага с информацията, с добрите практики, с включително и териториално, и като човешки ресурс могат да бъдат много полезни. Съжалявам, че чак 2014
2013 година европейските институции ще им обърнат по-специално внимание, но се надявам пък, че с досега съществуващите механизми тази информация ще продължи да тече. И той не е правителствения сектор и сега си работи без да чака европейските институции да го включат. И слава Богу, госпожо Василева, последни думи. Бих искала да призова всички хора, българи, да бъдат нителни. Да не се подават лесно на красиви обещания за работа и за обучение в чужбина, тъй като това е най-честият начин, по който трафикантите се опитват да въвлекат в мрежите си жертвите. И да кажа още веднъж, макар и да звучи изтъркано, всеки може да стане жертва на трафик. Не подценявайте уменията на хората да се възползват от мечтите ви. Мечти, които са нормални, човешки, всички имаме мечти, но трафикантите работят с мечти и след това държат в подчинение хората чрез страховете им. Има ли гореща линия в България, на която хора, които смятат, че могат да станат потенциална жертва на трафик чрез някакви такива предложения, да се обръщат и да искат съвет? Имат, както и на телефоните на Националната комисия, ние имаме всеки ден, ежедневно, сигнали, хора, които подават информация, че са станали жертва на трафик, те или техни близки и роднини. Така че е много важно, дори съвсем леко съмнение да има някой, по-добре да ни се обади, ние да проверим, включително и за фирма, която предлага работа. Имаме доста случаи, в които фирми лицензирани злоупотребяват с доверието на хората. На разположение сме 807-8050 телефона на Националната комисия. Европейски парламент ще настояваме. Това е едно от конкретните ни предложения за създаването на такъв единен европейски номер, защото това, което знаем, че в 19 от 27-те страни членки, той вече под някаква форма съществува. Остава много малко да се координира и да бъде един единствен за целия Европейски съюз. Това ясно личи, че и искане от страна на жертвите на трафик на хора, които много по-лесно ще могат да се ориентират и поне да се чувстват малко по-сигурни, прибягвайки до него. Дано скоро да го направите. Много ви благодаря за коментарите и анализите в студиото на предаването Брюксел 1. Това беше всичко в предаването ни тази седмица. Ще се видим отново следващата събота, точно в 18 часа в предаването Брюксел 1, а преди това и в новините. Можете да видите предаванията ни и във вторник в 10:30 сутринта, както и на сайта на телевизия България On Air. Довиждане!